Слязай тука, те са богати. О, напънаме! Ох, абе, какво става долу, бе? Тъпи мангали. Бошко! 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 Загора побърси, Дани. Шо сакаш бе, малкия беги да спиш? Има мангали пред къщата, крадат ти колата. Какво ми каза по-рано? Защото спах. Какво има, бе? Мутни бе, курво, колко са? Данка, колко са бре? Един май. Пищак имал и. Какво каза? Имал и шибан пистолет. Откъде да знам, бе, майка ти нациска? Чакай малко, стой. Какво правиш, бе, Бошко? Тук тука и не мърдай. Чули е, курво. Бошко, чакай. Къде си тръгнал? Бошко! Тихо. Ще и чуят. То пикае ли бе? Раз, два, три. Копър ми умолявам. Духай, бе, Не мангал копър ми шиба. умолявам. Напика ми пред врата. Акъл имаш ли? Къде си бегнал ти, бре? Еба ти тъпите циган. Къде си тази кола, бре? Няма да ми избегаш, де. Деба.